Здравейте, нещо гледате, здравейте, пичове. Аз съм Дабогерен от Геймбър и сега ще чуете защо тези 4 игри седят тук. Те са тук, защото вие сте прочели от заглавието, че ще има giveaway. Точно така, giveaway на тези 4 игри, предоставени специално от моите партньори Хинк. Те казаха, че ще ми и доставят и други игри. Така, да уточним как вие да се получите играта. Играта получавате съвсем безплатно. Единственото нещо, което трябва да поемете е да получите доставката. Смятам да я пратя до център. До център на България, примерно ако искате по екон, ще ви я пратя по еконт. Но като ви я пратя по еконта, ще трябва да ми кажете най-близкия си офис, за да разговарям с тях, да ви я пратя до този офис, в който си я вземете. Ако искате доставка, вече ще им кажа, че тя трябва да се поеме от вас, защото това ми е идеята. Ако искате доставка до дома, пък и толкова ви е на най-близо, кой ви пречи. Аз мисля, че извинете за ко, да кажа. Но не мисля, че е толкова трудно да... Просто ходите малко, примерно да отиде да си вземете играта. Просто трябва... Там вече ще ви кажа какво сме се разбрали. Как да се запишем в giveaway? За тези чуждестранни хора, които не знаят и гледат клипа, как да го направя сега. Аз знам, че никой не чете описанието. Ще добавя съобщение към клипа, което ще е за чуждестранните, които искат да се получат. Там ще е по-сложно. Там вече ще трябва да си поемат някои разходи. Може да не си поемат, не е проблема, аз ще ги поема. Но ако сте от България, ако искате доставка до дома, мисля, че беше 2 лева. Това ми го каза специално екон, като разговарях с хора. Защото ако се днася до дома, е трудно. Та няма значение, както да разбрахме се, ще ви печелите игра, получавате ли игра, получавате. Дисковете са чисто нови. Едната пречка, която беше, че им изгубих кутията. Но на Taxi Racer London 2 не съм я изгубил. Ето я. Само дете не мога да дигна до там. Затова шлоп. Ето я. То не е проблем. Аз ще сложа играта вътре. Тук отстрани, където няма нищо, ще бъде написано нещо, което няма да казвам. Тук ще има една лепенка, по принцип е залепено. Така ми го пратиха. Така. Това е. Как да се запишете? Втори опит. Сега ще ви кажа как се запишете. Стига толкова как да получите играта. Как да се запишете? Последно го казвам. Ще ми се повтаря повече. Извинете. Трябва отдолу като коментар да оставите, примерно, аз тегля един коментар. Правилно, някакво име. Даниел, еди си какво. И примерно пише, аз искам игра номер 1. Аз ще ги разбъркам тези игри и която игра се падне, нея. Ако напишете името на играта, вие ще бъдете дисквалифицирани от състезанието, което ще означава, че ще се изтегли някой друг. Искам само цифра. Пишете, аз искам игра под цифрата номер 3, да кажем. И цифрата 3 да е Taxi Racer London.
Ако ви се падне тази игра, веднага ще ви отворя YouTube канала и незабавно ще ви пиша на лично съобщение какво съм се разбрал със секунд и как да си получите играта. Вие ще получите играта, но трябва да се напишете най-близкия офис. Това искам от вас, нищо друго. Надявам се този клип да ви е харесал. Нямам се да участвате. Късмет на всички и да, чао. Извинете. Да, и да допълня нещо. Не още чам. Мисля, че разбрах за какво става въпрос. Или получавате и всичките игри с секунд. Ако има някой чуждестранен, тогава вече ще трябва да разговаряме по-сериозно. Както и да е, освен Taxi London Racer, тези 3 игри също ще ги получите невредими, така че не се тревожете. Няма да участвате ползотворно и отново късмет на всички, които участват. Чао!